Това са моите сърмички с кълцено месо, лучец, оризец. Страхотна работа. Месцето се усеща, крехко. Красота! Здравейте! Днес съм решил да направя едни сърми с кълцено месо. Трябва ни месце съм взимал около килограм. Това е хубаво шарено месо, да има сланинка. Сърмичките ще бъдат с кисело зеле, мое. Трябва ни чубрица, червен пипер, около 600-700 грама лук, едно морковче и около 200 грама ориз. Първо ще нарежа месцето. Хубаво. Не е необходимо много да го кълцам. Така. Така ще го нарежа на едни малки хапки. Такива. Няма да го кълцам, просто ще го нарежа на по-ситно. На такива малки хапчици ще бъде всичкото. Няма да го кълцам, няма смисъл, защото ще сложа ориз, той малко ще го сгъсти. Тази рецепта не е много бърза, но е пък много вкусна и много приятна. Нарезал съм си месцето. И сега ще го запържа. Докато се запържва месото, ще нарежа лука и моркова. Цепвам си мазнина. Чакам леко да загрее. Оставям месото да ми се запържва. През това време ще си нарежа лука. Казваме малко морков само ще сложа. Нарезал съм си лука, запържил съм месото. Сега ще добавя лука. Обичам повече лук да има в сърмите, затова ми е толкова. Сега ще добавя и подправки. Ще сложа сол не много, защото сърмите ми са солени, така че 2 лъжички 3 чайни са достатъчни. Добавям чубрица. Много така. 2-3 чайни лъжички, да даде хубав аромат. 2 чайни лъжички червен пипер. Черен. Ще добавя и 2 листенца дафинов лист, които в последствие, като пълна, ще ги извадя. Похлопвам малко с капака, изчаквам лука да се задуши. Хубаво. Намалям малко, да не ми загори. И изчакваме, след което ще добавя ориза. Лука ми е поумекнал.
Страхотен аромат се носи от това нещо. Добавям ориза. Сега ще добавим малко вода. Леко да набъбне и ориза. Не е до пълна готовност, но да набъбне. Малко ще добавя около 200 грама вода. И ще изчакам ориза да поеме водата. Сега ще си приготвя листата за сърмите. Така изрезвам тия дебелите части. Даже тези големите. Ще ги срежа ето така. Пунката ми трябва да е готова вече. Ето. Готови сме. Оризът се обрал водата. И сега ще преминем към пълнене на сърмите. Започвам да пълна сърмите. До финовото лище ще го извадим. Сега ще малко водичка с вода с червен пипер ще размия. Е така една лъжичка. Завивам с фолио и слагам в фурната. Фурната съм я загрял на 200 градуса, горно-долно печене. Слагам за около час. След това ще отвиеме и ще ги запечем. Сега моите сърмички има 1 час е минало. И са ги запекли даже. Ще ги отвиеме малко да се запечат. Така. Връщам за 15-20 минути във фурната. Моите сърми са готови. Получили са прекрасни сърми. Това са моите сърмички с кълцано месо. Лучец, оризец. Страхотна работа. Месцето се усеща. Крехко. Красота.
Ако ви е харесала моята рецепта с сърмички, последвайте ни в канала. Описа на продуктите е под клипа.